смарт пчеларство в България и вече години наред. Иновативни технологии внедрява Теодора Тодорова, пчеларка от дете. Сега отглежда 150 пчелни семейства и произвежда висококачествен мед. Теодора беше част от претендентите за млад фермер на 2019 година. Тя и колегите й представиха проектите си в Аграрния университет в Пловдив. Пчеларката разказа за Bee Smart Technology, устройство за дистанционно проследяване на състоянието на кошера и пчелните семейства. 18 години започнах да гледам пчели и може би това е моят страст, това е нещо, което искам да правя винаги. Намират се на две места, в село Рашково и в село Равно поле. Участвала съм по 3-годишната програма. Занимавам се с маркетинга, с брандинга, с всичко общо взето, включително и в момента организирам и правя пазари, фермерски пазари. Теодора и баща и известният пчелар Симеон Тодоров наричат меда си бутиков, защото не го продават в магазини или на едро. Той достига до хората лично, защото само така могат да са сигурни в качеството му. Посетителите на фермерския пазар могат да го опитат, както и да получат подробна информация за всички пчелни продукти и начините на използване. Едно е да извадиш продукцията, да създадеш перфектна опаковка, след това да намериш място, където да продадеш, и то най-хубаво е да продадеш, разбира се, да е директната продажба на човек, за да можеш да му обясниш както са пчелните продукти, как да се употребяват, за какво служат, кога е хубаво да се употребяват. Общо взето всичко на едно място и така човек има и това доверие, което може би ни липсва от едно време. Когато си говориш директно с производителя, за да може да видиш какъв човек е произвел продукта, как го опаковал и как вече ти го поднася за консумация. Александър Сотиров от Айтос, колега на Теодора в младото фермерство, грабна приза за най-иновативен проект по време на Втория национален форум на младите фермери. Александър е потомствен фермер второ поколение. Той представи специализиран софтуерен модел за прогноза и сигнализация на икономически важни заболявания по културите – зърнени и трайни насаждения. Бизнесът се предава от баща ми, като е основал стопанство през 2002 година. Отглеждат се предимно слънчоглед, рапица, пшеница и ячемик. И от овощните отглеждаме ябълки, череши и праскови. Биологично производство извеждаме. Стопанството се намира в две землища в Айтоския регион. В размер около 6200 декара. Целта на иновацията е да се установят точните моменти на зараза, след което точното място и време на третиране. Софтуерът спестява време и има възможност да задава и препоръка за оптимално турене, дава информация кога културата трябва да се натури, с каква доза активно вещество и в коя фаза. Това гарантира точност и правилно изхранване на растенията. В семейното стопанство работят по-малко от 10 души, двама от които Александър и баща му. Проблем с работната ръка нямат. Първоначално стопанството е започнало с зърно производство. Но след време, като така допълнителна инвестиция в стопанството, решихме да инвестираме в тази насока. Между тогава имаше един период, в който пазарите на плодове бяха изключително силни. И съответно осъществихме европейски проект, който създадохме овощните насъждения, заедно с плодохранилище, машини, които биха били нужни за самото производство. Семейството не случайно залага на няколко вида плодове. Правят диверсификация. Въпреки че последната година се случи нещо много интересно, просто продължителни слъни. И не можахме да опазим културите. Съответно, тази година не очакваме високи добиви. На съжаление. Определени години някоя култура върви по-напред, някоя по-назад. Нали? Съответно, едното да може да покрива другото. Затова имаме, нали, по-голям набор от овощни насъждения, като най-много наблягаме на ябълкопроизводството, понеже региона благоприятства развитието на ябълки. Преди години се отглеждали в село Ябълчево, където не са овощни насъждения, се отглеждали изключително много ябълки. Като там, като декар, доколкото знам по-възрастните хора, имало над 2000 декара овощни насъждения, но с времето са били занемарени и съответно изкоренени. Но регионът изключително много благоприятства развитието на тази култура. Успяваме наистина да получим ни плодове с изключително добри пазарни и вкусови качества. Очевидно, общото между Александър и Теодора е, че са се заразили с фермерския дух още от деца, а сега смело надграждат започнатото от бащите си. Една от големите борби в момента на Теодора Тодорова е да убеди зърнопроизводителите в безспорните ползи от пчелите. В моя случай искам да кажа, че това е... Преживяла съм жестоката болка от това да видиш как загиват животните ти, нали, защото то е насекомо животно, няма определено, да речем насекомо, как измират на пчелина, в
отвратително е, грозно е и не трябва да се постъпва така по никакъв начин, нито с пчеларството, говоря, нито с природата, защото освен пчелите измират абсолютно всички опрашители, които съществуват в района, най-вече заради пръскания, случва се, но това е един от най-основните проблеми за изчезването и масовото измиране на пчелите. Опитваме се така да говорим с земеделците, да им кажем, че това не е окей, да използват по пестициди, които щадят пчелите и опрашителите, но не всички това нещо ги интересува. Александър е възпитаник на Аграрния университет в Пловдив. Практиката от дете развива и с теоретични знания. В стопанството се занимава с всичко. Управленчески функции. Разбира се, когато има нужда, то често се налага да се качвам по машините, разбира се. Работата ми е свързана както в административната част от бизнеса, така и полева. Нали, понякога се налага да караме нощни смени, но това не е някакъв проблем. Нали. Все пак това си е нашето стопанство. Съответно, даваме всичко от себе си, за да върви напред. Пчеларството е труден за нея, бизнес, не мога да го нареча по никакъв друг начин, за мен е кауза. Трудно е да намериш съмисленици, които разбират от нещата, с които се занимават. Защото все пак е специфично, няма къде да се научи, няма да речем университет, който 5 години се занимава с обучение за пчелари. И общо взето всичко от останалостта се предава, такъв е този занаят. И решихме да направим една такава инициатива, защото на мен наистина ми трябва около 5 години да разбера за какво идва реч и реших, че това е прекалено много време, прекалено много пчели могат да измрат по този начин от неопитни пчелари. И предпочетох да има варианти, в които може да помагаме на сектора по този начин. От родителите съм получавал, нали, бих казал, информация за това колко е хубаво да бъдеш земеделец, нормално. Но крайното решение го взех аз. Никога не съм бил притискан, нали, ти трябва да се занимаваш с това нещо. Винаги съм, още от детството ми родителите ми са подхождали либерално към мене. И разбира се, имах избора да реша какво да правя. И в крайна сметка сам реших да се занимавам с това нещо, понеже ми доставя удоволствие. И е хубаво да има такива организации, където човек може да отиде и каже, аз искам да стана пчелар, ще ми помогнете ли, или ме насърчете, или ми посочете, кой в моя район би могъл да ми помогне, защото пчеларството е за всеки един район е строго специфично. При едни се случват едни неща, при други, в един и същи ден просто няма. Всичко зависи от природата и баланса в нея. И просто ние се опитваме да се нагаждаме спрямо това, какво се случва всеки ден, но наистина човек трябва да знае адски много, за да успее да реализира себе си по някакъв начин. За мен е най-големия плюс като член на тази асоциация, за мен е връзката, която се изгражда между нас, самите членове, които сме вътре. Винаги съм твърдял, че е изключително полезно и хубаво да изградиш връзки с съмишленици. Особено когато има някаква обща кауза, която ви обединява. Нали, тук намирам, бих казал, дори приятели. Искам да симулирам младите хора, особено в този университет, които имат обучение за пчеларство. Да не се страхуват, да не се притесняват, да видят, че може и че могат да се занимават с това нещо абсолютно спокойно. И да не се плашат най-вече от пчелите, въпреки че имат жила. Двамата млади фермери определено дават заявка, че ще продължат да се занимават с селско стопанство и ще надградят започнатото от семействата си.